Добре дошъл в синхроволната печка Радио Лай. Искаш шорт, нати лонг. Аудио с картинки. Вече знаем кой е Джак из Корнвача. Мистерията беше разкрита и най-известният сериен убиец вече официално е виновен след почти 140 години. Това е полския браснар от еврейски происход, който през 1888 година убива 5 жени в Лондон. Казва се Аран Космински. Заедно с брат си пристигат в Лондон и той започва работа като браснар. Нещо като днешните емигранти. Отваря си бербершоп. Още тогава е бил един от заподозрените по случая, но са нямали доказателства. На 23 години, когато е извършил убийствата. Аран Космински е роден на 11 септември, за да ни вкара директно през портала на синхромистицизма на 23 годишна възраст. В един момент уж полудява и прекарва голяма част от живота си в тогавашните лудници, Mental Asylums, където лудите преживяват истински ад и са подложени на експерименти и брутално отношение. Лудниците по това време са били много популярни в Англия и са имали доста пациенти в внушителни сгради. Но как се разкрили самоличността на Джак из Корнвача? Как ли? Намерили се на металото на една от жертвите. Предмета е купен през 2007 година на аукцион от аматьор-детектив, който след това пише книга. Или преди това, купувача прави ДНК тест по нова технология и установява, че ДНК-то на полския браснар се намира върху на металото на жертвата. Подобни на метала днес се използват като шалове. И е време да се срещнем с най-известния браснар, който носи по някакво шала наведнъж и се използваше от Холивуд за пресъздаване на култови исторически образи, измислени герои от книжките Джони Деп, Карибския пират. Сега гледаме. Шалчето навява прилики с шалчето на жертвата на изкорнвача, но да видим. Екранизацията на мюзикъла Суини Тод излиза през 2007 година, годината на аукциона, в който е продадено на металото на жертвата. Суини Тод е демоничен браснар, бербер от Лондон, който иска да избие всички. И историята не е съща като из Корнвача, но става въпрос все пак за браснар убиец от Лондон. Пиесата е написана през 1850 година, 38 години преди убийствата на изкорнвача. Аран Космински не се е родил все още. Така че оригиналното име на мюзикъла е... Какво е оригиналното име? The String of Pearls. Суини Тод е част от произведението The String of Pearls, The Sailor's Gift. Преведено низ от перли, подаръкът на моряка, където директно ни праща на кораба на черната перла, The Black Pearl, където Джони отново е в главната роля. Имаме ключовите думи: перла, моряк, проклятие, The Curse of the Black Pearl. За да се върнем малко на браснария Тод. И да проверим какво значи името му. Тод. Да, не се хващаме за Египет, а се хващаме за какво значи името му на английски. Тод значи лисица. Фокс. Суини и лисицата. Той си има и други адаши от популярните истории. Да видим. Друга лисица е самия Зоро, чието име Зоро на испански значи лисица. Първата книга за Зоро излиза през 1919 година, годината, която Аран умира. Книгата се казва The Curse of Capistrano, където отново намираме ключовата дума от Карибски пирати Curse, проклятието на черната перла и Капистрано. Капистрано, странно име. Следва да потърсим ролята на Джони Деп, която да ни закара директно при Зоро. И веднага откриваме нужната синхромистична връзка. Джони играе във филма Дон Хуан или Дон Жуан, където се маскира като Зоро. И това е още първото изречение, описващо сюжета на филма. Дон Жуан от филма минава също и през лудницата. Нещо като препрограмиране. Всички трябва да минат през лудницата. Оказва се, че друг филм с Джони Деп също има връзка с Зоро,
по-странна, ама филма The Lone Ranger е обявен, че е копия на култовия Маската на Зоро с участието на Антонио Бандерас. Един и същи сценарий има ли? Представяш ли си? Какво чудо припокрива сценариите в Холивуд. Бандерас играе роля и във филма Десперадо, главна роля, който той същия като Зоро, споделя същия. Аз поне така си го спомням. Но интересното е, че част от саундтрака на Десперадо е песен на име Джак да Рипър. Защо? Май готина. Следва да потърсим Джони Деп на още едно място и къде да го потърсим, освен в клип на Мерлин Менсон и неговата песен Kill for Me с четворка, като виждаме татуировката на ръката му е с формата на Z, култовия знак на Зоро, лисицата изглежда в ролята на някакъв детектив, който разследва убийство. Клипа е извратен в стила на Менсън и явно става въпрос за проститутки. Джони Деп ги мачка. Но да видим Мерлин Менсън, който по никаква случайност се е кръстил на другия най-известен сериен убиец след Джак изкормвача, Чарлз Менсън, за който има много хубав текст и можеш да прочетеш на сайта. Цък-цък. Един от най-известните филми за Джак изкормвача е точно с Джони Деп. Знам, че още от началото ти напира. From Hell, където той играе детектива, който се опитва да разкрие мистерията по това време в Лондон. Оказва се, че един от сценаристите на филма пише книга на име Hyde Fox and All After, което е реплика на Хамлет относно сцена с смъртта на Полоний, но това не е чак толкова важно за тебе. Хамлет се прави на луд в тази сцена. Отново луд. Подчертава се играта на криеница. Hide and Seek. Hyde Fox and All After е игра на криеница и способността на лисиците да се крият като не издават никакъв звук. Така и Полоний. Така и той прави. Крие се зад завесата в трето действие и бива намушкан по погрешка от Хамлет. Хамлет е един от първите LGBT серийни убийци в историята на театъра. Но who cares? И за да завършим това шорт клипче от раздел дълги шорти, се връщаме в Ада, в филма From Hell, за да кажем 10 на английски, в другия клип на Менсън с участието на Джони Деп. Името на песента е Say 10, десетка, което директно ни праща при лошия със страшното име от Ада. Say 10. Не се плаши, всичко е просто игра на думи и събития. Гледай да не се изгубиш. Сега ти напомням да си запишеш мейла, за да получаваш всяко ново заглавие без пари. Влез и разгледай сайта, пълен с различни теми. Споделяй и подкрепяй синхрон мистичния анархизъм Радио Лай. Бум!